Самовата крепост. Тук не сме идвали. Хайде да имаме тук. Чешмичка има. Той кой не бяга там? Котенца. Викам катерички или кой ти нещо? То малки котенца. Ай, вземи. Ай, Джиджи. А? На Джиджи котенца, смотри, что зарадва. Да. Шушумиги. Ти ще ни позволите да ги гледам сега горе в стаята? Да. Да ги видим все падните. Игли, куда роди голямо. И ръката минава отдолу. Да извадя въйцата. Айде. Позволяват ли? Виж ги шушумигите. Малки, сладки. Ще са ежи. Мине ли? Ой! Днеска добре, хладничко. Приятно за разходки. Иха. Каква беше с малка струма ли? Кой беше това? Реката. Къде е моста за крепостта от друга страна. Та с река минава двете страни на крепостта от тук и от другата страна. Риба има ли? Калвели. Тези дървета сигурно са още от времето на Самуил. Тези старите дървета може и преди да са. Стига. Към крепостта. Еба. Дали има гарненци злато вътре? Явно вижда наблюдение. Къде да се дърветата? Вътре от дупката. Кой има дупката? Гарненци злато. На време те са и криели. По дупки, дупки, камъни. Мале, бати мост. Така че на мост на река Струмица. Ах ти моста, а? Я, има ли пак рибки? Фиши, къде сте? Фиши. Къде са рибките? Веднага видях една риба. 2, 3. Има рибки ветка на... Там. Тук отдолу. Ребята, фиши. Каква е тази риба? Пастървички, добре. Това чиста водичка. Тук ма на пич, продължавам. Тук по-големи дойдоха. Браво, Имало и по-големи рибета. Ма те бързички. И за по-бързи. И тук вече крепостта.
На времето с ръка сигурно е стигала, като цялото е било за лято. Зато е избрал тук да се прави крепостта, защото е трудно да дойдат византийците. Да. Трудно да я прекусяват, ама тя седи сега, заради сушата няма вече такива реки. Значи преди 1000 години, точно преди 1000 години била направена. Тъй пише, бе. Какъв точно асансьор? За инвалиди. Добре. Защо може да се И кое, бе? Що са напъхани пръчки? Има някаква символна. Иха. Добре, че днеска е 29 градуса. Иначе ще се опичем. Пак си топличко, ама. Има какво. Интересно, хубаво направено. Ти са пържи, аз на сянка. Утрин, пише там някакви надписи. На пейките има някакви надписи писани, а? Някакви битки. През Сливница. Ето Лозенград. Той Турцията. Одрин, той е Портостолна. Дойран, да, Портостолна. Вазов. Добре, то на всяка пейка има различни. Симеон, всичките. История. Една другата пейка има. Сега ще влизаме от тези къщички. Землянка. Реплика на землянки. Ход между двете. Да, землянките са живели. Като казарми, да. Това са били казармите на цар Самуил. Мали. Чакай да влизам огъня тук. Ето го огъня. Нарчето. Той изкопана на дупка земята. Дървения. Добре. Да, хладничко, защото ви земята. Тук се живее, бе. Които сте? Тук се живее, може да излезем от другата страна. Ето тук да ще излезем. Заключено. Връщаме се. Добре. Били са не всички май нещо. Не всички са били тогава хората. То сега правилно. Само трябва да видим за колата за картата. Кони се връщаме. Ще е планината от среща. Много яко. Място го избрал много яко. Този цар Самуил. Всякъде високо и ще обградено с река.
И планината е там и се вижда от всякъде да дойде някой, ще го видят, ще го намерят. По-раничко ще ги видят и ще се подготвят за битки, ама. Къде? Паметник. Сега? Улево или удесно? На къде е тук нагоре по стълбите? Улево или удесно? Давай се катерим по хладното. Иха, гледката така. Ето тук как се вижда всичко, цялата долина. И всяко нападение ще се види отрано. Ага. Тук има стълбички, май. Къде си, бе? Загубихте. Стълбички има? Няма. И кой има? То откъде съм на май трябва да заобиколи нататък.